Днес малката лястовичка отново кацна на прозореца ми, мое мило детенце, за да ми каже, че се станало още по-добро и послушно. Не ме е излагала, нали? Е, добре, що ме така? Сега аз пък ще ти разкажа една приказка. Искаш ли? Знае, че искаш. Хайде тогава, ела, седни тук до мен и се приготви да слушаш. Ще ти разкажа чудната приказка за спящата красавица. Имало едно време един цар и една царица. Те си имали всичко на света, но си нямали деца. И толкова тъгували от това, че с думи не може да се опише. Годините минавали и надеждата им, че ще се здобият с рожба от ден на ден, започнала да намалява, докато една сутрин в двореца настъпило необикновено оживление. Чувате ли? Напълни се най-после празния ми дворец. Средворецо! Средворецо, къде си? Тук съм, ваше величество. Камбаните на цялата страна, нека да зазвонят с най-хубавата си песен. Искам всички да научат щастливата новина. Аз ще направя небивало кръщение на малката принцеса. Нека дойдат близки и далечни роднини, приятели, познати. Кръщението ще бъде незапомнено. С много музика, с танци и с грамадна торта на 7 етажа, украсена с цветя и с птички. А за кръстници ще поканят добрите феи. Те даряват с такива качества и добродетели, че моята дъщеричка ще расне и ще порасне за чудо и приказ. И разпратил тогава царят пратеници из цялата страна да търсят и открият всички феи, които живеят в царството му, и да им предадат царската покана. Препуснали пратениците, ден и нощ кръстосвали горите и планините, обикаляли край реките и езерата, питали и разпитвали и най-накрая намерили 7 вълшебници феи. Те, разбира се, с радост приели да кръстят малката принцеса. А през това време в двореца се готвили за тържеството. Царят поръчал на най-добрия майстор златар на царството 7 разкошни подаръка. За всяка кръстница по един. Те били изработени от чисто злато и украсени, но не. За подаръците ще поговорим на самото кръщение. Там те изиграват такава важна роля, каквато никой не би могъл да си представи предварително. Даже мисля, че ако не бяха тези 7 подаръка, и приказката нямаше да бъде точно такава. И така. Всички в двореца участвали в подготовката на големия празник. Ловците наловили дивеч. Готвачите приготвили вкусни ястия. Сладкарите правили нечувани сладкиши, а слугите нареждали дългите маси. Най-сетне настъпил радостния ден. Добре дошли на първия празник на нашата малка дъщеря. Заповядайте около трапеза. А ето тук, в средата, нека седнат нашите най-скъпи гости. 7 добри феи.
Донесете 7-те подаръка. Златно ковчеже. Изработено е като същинска дантелка. Да. И подплатено с червена куприна. Да. И моето е същото. Златна дантелка. Само че с лилава куприна. И моето, но с небесно синя. Да, наистина. И моето. Само куприната е зелена. Зелена, да, зелена. Боже мой, каква красота. И всички са украсени с диаманти. И какви ли още не скъпоценни камъни? Греят като слънца в ръцете ни. Вижте, вижте. Вътре в тях има по една виличка, лъжичка и нощче, изработени също от чисто злато. И украсени с светещи изобруди и рубини. Да, добри феи. Бих искал вие, 7-те кръстници на принцесата, да вкусите на днешното тържествено обощение гозбите ни с тях. Да. А после, нека те да ви бъдат спомен от днешния ден. А сега да се напълнят чашите. На здраве, драги гости! Здраве! Нека пием за щастието на нашата малка кръщелничка. Здраве! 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 Нашата зла стара сестра повече от 100 години не е излизала от пещерата си. Как е разбрала за днешния ден? Днес? И бъди гостенка на празника. Гостенка не искам да бъда. Кръстница искам да съм. Добре, добре, както кажеш. Както кажеш, тъй ще бъде. Седни. Ето, тук до сестра ти има място. Целегорецо, прибор за 8-та кръстница на дъщеря ни. Музиканти, защо спряхте? Свирете! Тържеството продължава! Ваше Величество, вие знаете най-добре, че няма друго златно ковчеже. Нали бяха само 7? За 7-те добри феи. Не, разбира се. И какво да се прави сега? Дайте и друг прибор, ви казвам. Бържич! Изпълнили заповедта на царя и донесли на старицата лъжица, вилица и нож, като на всички други гости. Но тя била забелязала вече блестящите златни ковчежета пред другите феи и позеленяла от злоба. На масата до нея седяла най-младата кръстница. Тя не била още много прочута, но в замяна на това била колкото красива, толкова и добра. И най-вече много предвидлив. Умните й очи бързо доловили всичко, ушите й чули страшните закани, които старата й сестра изричала през жълтите си разклатени зъби. Разбрала младата фея, че тази озлобена, дрипава старица може да отреди лош, страшен дар за малката принцеса и решила да направи всичко, за да предотврати опасността. Настъпил най-тържественият момент. Гостите станали от масата и тръгнали към стаята на детето. Там кръстниците феи щели да го дарят със своите чудни дарове. Всички влезли и застанали около малкото бяло креватче, където златокосото момиченце весело махало с ръчички. Само младата фея бързо се скрила зад една завеса. Царице, вземи принцесата на ръце и бъди готова да чуеш онова, с което нейните кръстници ще я дарят. Е, сестри, готови ли са чародейните ви думи? Разбира се. То се знае. Всичко сме намислили. Да започваме. Да започваме. Да започваме. Добре.
Нека аз да съм първа. Поръсни, поръсни, малка църкиньо, и стани най-красивата в света. Аз свърших. Сега съм аз. Носи в гърдите си, мила принцесо, най-доброто сърце на земята. Ето, дойде и моят ред. Пей цял живот, моя кръщелнице, като най-сладкогласния слави под слънцето. С това те дарявам аз. И танцувай красиво и леко, като пастрокрила пеперуда, за радост на всеки, който те гледа. Имай от мен дарбата, малка принцесо, да правиш всичко, което започнеш, с удивителна прелест. А от мен бъди надарена с таланта да свириш съвършенно на всички инструменти, до които се докоснат нежните ти ръце. Стига!